Изтощават ли ви неприятните горещи вълни и резките промени в настроението? Превръща ли се тежкият предменструален синдром в ежемесечно изпитание за вас? Искате ли да се освободите от нервността, болката и хормоналния дисбаланс? Представяме ви Lady Support от Grevia – веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Продуктът предлага изключителна подкрепа за репродуктивната система, като насърчава фертилността и стимулира производството на важните женски хормони. Lady Support стабилизира емоциите, връща енергията ви и поддържа нормалния менструален цикъл. Продуктът активно подпомага сексуалната функция и действа като естествен антидепресант. С него си осигурявате спокойствие, увереност и пълна хармония на ума и тялото във всяка възраст. Поръчайте Lady Support от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашия хормонален баланс.